Днес заминаваме за един ден до село и аз реших да ви взема с мен. Ето един пример колко е важно да карате с премерена скорост, защото пред нас тир спука гума и всъщност камион, не е тир, извинявайте, камион спука гума и ако не бяхме с премерена скорост, Бог знае какво може да се случи с всички ни, които бяхме на пътя. Затова винаги карайте с премерена скорост. Сега спряхме да видим дали шофьора е добре, въпреки че по никакъв начин не е имало, нали, обръщане на камион и така нататък, но просто да питаме човека дали е добре. Винаги, когато видите спряла кола, спрете, ако имате възможност да попитате хората дали са добре, дали имат нужда от нещо, ако имате вода да им дадете. Това е важно и е хубаво, защото може да се окажете в същата ситуация и някой друг да ви услужи с нещо, да ви помогне, поне да ви успокои или да му помогнете с нещо, с което можете. Така че имайте едно на ум винаги, когато сте на път. Днес е много хубав почивен ден и много ми е готино, че ще се видим с бащата на Венци в Кюстендил. Така решихме. Мама и тата са на нашото село и отиваме натам, така че хайде. Иди разбери това. Не може да я понасям. На мама подарък! Много благодаря! А виж какво? Да! Хареса. Ето тук е една друга забава. Много. Вече отворихме от Савини пистачо крем, просто много е добро. Това е с шоколад. Това е течен шоколад. Сега Венче ще го разчупи за вас да ви го покаже. Направо. Просто. Кеф. Или ще откаже, или ще откаже. Не. Да. Най-обичам като сме на село да си направим любимата ни разходка, която аз съм ви водила милиард пъти през тази разходка. Обаче винаги е много приятно. Малко е студеничко, вече 4 часа, почти 4 дни. И след малко се прибираме към София, защото трябва много бързо да се оправим, тъй като сме на юбилей на наша приятелка, много близка. И искаме да се подготвим добре и да я уважим на нейния празник. Освен това, тя е толкова близка приятелка, че всички наши приятели са ни общи приятели и ще танцуваме, ще се забавляваме, ще бъде страхотно. Опитахме всички круасани и печива на Савини Джелато. Просто ви казвам, че няма по-добри от тях. Наистина, аз ги обожавам. Много жалко, че не мога да ям нон-стоп такива неща, но не си мислете, че не си позволявам по някой път. Може би един път в седмицата или един път на 2 седмици си позволявам по някоя друга хапчица. Нещо, което просто ми се е приискало, което е супер нормално. И гледам да не се ограничавам, когато нещо ми се хапва, да опитам, защото не искам да става фикс идея нещо, независимо от това дали е здравословно за мен или не е здравословно за мен. Според мен е хубаво човек да не изпада в много крайности, защото може да си навреди повече, отколкото да си помогне. Така че ние продължаваме по хубавата разходка. Искам да ви опиша аромата. Ако можеше да усещате аромата на пуснати печки навсякъде, на чайове и на билки и малко на животни и просто е много хубаво. Аз бях скап. Прибрахме се преди малко, вече съм облечена, пак съм облечена с горе-долу същото, ама просто не знам, това много си го харесвам, супер удобно е. Ще си сменя всички бижута, ще си сложа 2 снопчета мигли и косата ще си я навия с моята маша, при положение, че не съм я мила от едно известно време, но нямам време, защото имам буквално около 15 минути за да се оправя, за да се дооправя, а това е крайно недостатъчно време за юбилей, нали? Но ще се справим. Аз обичам да работя под напрежение, нямам никакъв проблем с това. Просто ми трябва концентрация. Сега с синьото реално мога да сложа още един син пръстен. Сега ще видим. Или по-скоро да се насоча към ето това, тази гривна, която ми е от свекърва. Ми е изключително красива и съм много благодарна, че тогава ми я взе. Не. Общо взето ще слагам сега бижута, всякакви, за да мога да видя кое ще отива най-много и да си подбера правилните. Обикновено нося тип златни,
Тези обици много често ме питате откъде са, но честно казано не помня. Мисля, че има в мола един магазин, който е за бижута, шалове, шапки, аксесуари като цяло, който е, ако отидете в Дамол, той се намира на партера, веднага като влезнете в ляво, и имам някакъв много бегал спомен, че има вероятност да са оттам, но са от много години и нямам никакъв друг спомен всъщност. Но се надявам, че и това ще бъде достатъчно улеснение, така да се каже. И следващото нещо, което мисля да сложа, е този гердан, който всъщност е двоен и е много красиво стои. Да видим дали ще успея да се справя с него. И след това продължаваме с косата, която трябва да стане за части от секундата. Трябва да стане изключително... Това пък как се слага? Директно, докато е тук. Не. Добре, това не може да седи по този начин. Много е грозно. О, боже, то не се слага така. То се слага така. Чакай сега. Ето така. Забравила съм, толкова отдавна не съм сменяла бижутата, че съм забравила как се прави това чудо. А това не знам дали не ми е от AliExpress или от Temu, от някои от тези китайските сайтове. Аз напоследък много си пазарувам оттам най-различни неща, включително и дрехи. И между съм много доволна от дрехите. Ето така ще съм. Това е всичко и сега се заимаме с тази коса, която трябва да започне в миг да изглежда по-добре, защото друг вариант нямаме. Така че сресвам я и започвам да я къдря. След това с сух шампуан ще я донаправя и докато ми загрее машата ще си сложа мигли. Както може да видите, косата ми е доста мръсна, но нямам... Днес мислех сутринта да стана, да се оправя, да мога да съм подготвена, но уви, няма как да стане. Между другото, днес като бяхме в Севи, се замислих колко готин подарък коледен би бил да се вземе за някой празник. Просто 5-6 такива най-различни печива и така да помогнете на част на семейството всъщност да си направи коледния празник по-приятен, по-различен и да пробвате различни печива. Според мен това е много готино. След малко ще се върна вече готова. Готова съм. Колко е поставен, значи сме си от дома и вече е време за сваляне на грим, всички процедури за лице, къпане, въпреки че е почти 1 часа, а утре сме и на рожден ден, и други ден сме на празник. Въобще, сега тепърва се започва с изключително много и най-различни дни, такива за празнуване на какво ли не. Но все пак беше хубаво, исках да ви взема на един такъв роуд трип само за ден и да ви посъветвам и вие в един ден от декември да си определите с вашето семейство да отидете да разгледате някое ново село или някой нов град, защото ще намерите много интересни неща. Силно ви препоръчвам Кюстендил като опция, защото много лесно се стига по магистралата, много удобен пътя за пътуване, много приятен и неусетен. Можете да разгледате града, да отидете до Хисарлъка, да отидете до няколко села, да разгледате, да хапнете в Френдс, което ни е най-любимия ресторант там и просто се насладите на един хубав ден. Има и много забележителности, които се заслужава да видите, като мост на голите жени. Въобще много неща. Просто си изберете един град и по време на декември отидете да го видите, защото ние направихме точно така. Ще се видим в следващото видео.